Първото момче, което ще чуем, се казва Павел. Той е най-малкият от шестимата. Беше в големите надежди, участваше. Да. И сега вече е пораснала Надежда. Аз не обичам да казвам хоп, преди да съм скочил и не мога все още със сигурност да кажа какво ще ми се случи, но съм спокоен. Все пак съм на мнение, че съм работил достатъчно. Павка, как си? Супер. С коя песен реши да си представиш на съдийските къщи? Почти забравена любов из репертуара на Васил Найденов. Защо се връщаш? Не дей. Не мислиш ли, че малко късно идваш ти? Защо се връщаш? Не дей. Да аз за теб забравил съм почти. Не ми припомняй, не дей. Какво били сме някога един за друг? Не идвай вече, не, не дей. Отдавна любовта я няма тук. Благодарим ти. Хубаво начало. Да, много е добър. Супер. Може би ще прозвучи тъпо, но аз съм доволен от себе си. Не, не звучи тъпо. Много готино пя всичко, ама не ти ли е малко едно такова, все едно се появи едно младо момче, пък в един много ретро стил? Тъй като нямам представа от другите, за мен, за сега... Теб ще харесва.